Oh my god! Oh! It's a white deer! Oh, dat is een pasje dier. Fire! Dude, what are you doing? Ah! Ja, die is er laag. What the heck? Oh, the icons. Jej! What si napraviła, mama? Какво си мислиш, че е направила? Ей! Жашко кръче! Жашко кръче. Жашко кръче! Жашко кръче. Вълче, обри за мен. Хайде, Вълче, обри за мен. Зика, искаш ли? Какво искам? Ето, оставям го в къмпинга. Когато си намериш пистолет. Ето тук го има нещо. Благодаря. Благодаря. What the hell? Жашко кръче! Жашко кръче. Зашко кръче! Някой ни трябва ли му зашко кръче? Дай да, Люси! Люска в къмпинга. Люска, брабуска. Въглен в къмпинга. Видях за малко бинт и после се е махнал. Ей там, Дали. над съндъка. Това се казва еджинг. Това се казва едж. Аз ще си отворя тос. Коза! Имам бинт! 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 Бинт. Ще ме убият! Бегам! Бегам от вълците. Ще си взема Help me! фенерче. Help me! Hello? Yes! Но той е заседал! Не мога да го взема! О, каква е тази звездичка? Разбирам. Това е добра брадва. И трябва да има добра звезда. Да. Като имаш някакви нови неща, ти дава звездичка. Ага. И като е много звездички. Да. Най-новата версия най-много звездички. Може и даже логото да смени. Хей! Ей! Help me! Help me! Ще ме убият! Ау! No!
Двутвечо. Това беше на коса. Блестяща хапка! Here you go. Звездичка. Yes. Хайде, камон, да намеря нещо. Искам тайта. О, съдък. Мали, колко много къщички тук има. Пистолет. Искаш ли го? Искам пистолет. Идвам. Абе, какво това, бе? Абе, какво това? Какво това? Я! Къде отиде това пистолет, бе? Те така. Ако взема стол и спредете ли, ще мога да излекувам. То. Те ти тук. Може да я излекуваш, като я храниш. Тогава може да Зик, ай, лава в къмпинга. Ох. Чао! Вучо! О! Я е за мене. Този ли? Като му дадеш храна. Най-много те така се хранили, си ако не знаеше. Те така се храни. Как ти му даваш, като го си намиш пържола или такова? Морков. Мали, всичките хапки отидеха на юг. Всичките хапки са на юг. Всичките моркови са си останали. Боже. О! Абе, какво това? Жаба! И болете за... Отдолу такова. Просто ще си... Ау! На, абе, ти с кой ще се биш, бе? Ти с кой ще се биш, бе? Оп! Съжам, бе. Съжам. Мали! Па има още от тия, бе. Ще си изготви една хапка. О, има ключ. Еруй. Ей, сега ще дойда с моя тайпърчо. Чудо се за късти, кучето. Рой. Сной. Япа. Рой. Бубу. Да, Рой. Ето те тайтън. Ето го тайтън. Ау. Ах, трябва ми метал. Тайтън седи докъдето ходи. Нещо ги двете така правят. Рой, какво ти стана? Рой, качваме се горе. Качваме се горе. Качваме се горе, сега. Тайтън, помагай ми. Абе, ти. Те така, пари. Тези са за огня. Те така.
съм гладна. Осинових си жаба. Стига бе, не ме бутай бе, Вълчо. Сега ще осиновия да си имаш брат. Айде. Той търчи моят. Това е моят много сладка жаба. Сторми, ще се справиш, Сторми. Взех си един ключ. Хайде. Извинявам се, Сторми. защо? Имам си ключ. Сторми, ако... Рой. Панда се отдълзна! Ще го държа нещо като... Скреш. Нещо друго. Сторми. Или зима. Зима. Ето може зима. Winter. Ох, на английски. Ето го. гладна съм. Ще ям риба. Гладна съм. Жаба. Аз съм си осиновила жаба. Жаба. Да. Жаба. Жаба. Те така, седи долу. Ще бъде готино, ако и трите имахме по две вълци. Щеше да бъдат 6. Мафия ми козин! Рой, айде. Там, чесички. Али се падала! Алиса паднала. Още едно бяло имам тук. Хора, не трябва да ме атакувате. Зима! Разбирате ли? Защо си бата, брат си? Гледай, ли си играят. Те така. Стой, Алис и Рой. Направо много смешно. Седете да заедно, ама какво правите? Ще ви убият! Абе, то мене ме уби. Къде си? Не можеш да видиш къде съм. Мене ме уби. Абе, то е Зевс. Ох, много те мразя, Зевс. Знаеш ли това? Знаеш ли, че искам да те псувам по някой път? Зевс. Абе, уби той вълк първо. Той е Зевс, го мразя много. Зевс нещо ми прави. Абе ти мене... Ти мене ли ще ме ебеш? Вземи всичко при тебе. Нахранете той огън, че ми писна вече. Той е Зевс, много ме мрази. И като го видя на някъде, ще му еба майката му. Алеле, че се ядосах. Нямам контрол. И забива. Помислих си, че Така ми забива, че няма